И сега вие ми казвате, че ние всички тези жертви сме ги направили за какво? За да сме какви? Член на Европейския съюз и НАТО. Какво спечели България от членство в НАТО? Да започнем за НАТО категорично. Три пъти, госпожо Маринкова, запомнете го това, три пъти българският отбранителен потенциал намаля, след като влязохме в НАТО през 2004 година. Три пъти. Пак ще го кажа още веднъж, защото е вводяващо това. Три пъти, разбирате ли? Ние имахме все пак армия тогава. Аз служих до 2002 година в българската армия. Знам в какво състояние беше. Не беше цветущо, но беше доста по-добро от това, което е в момента. След което, за да влезем, основното условие, помните какво беше? Трябваше да нарежем нашите ракети, които бяха стратегически ракети. Нарязахме ги. Какво получихме на среща? Обещанието, че някой ще ни пази. Как? Като дойдат чужди военни в българска територия. Е, това става и сега. Сега с тези всички екипажи. Така. В момента на територията на страната има 4 държави, които са разположили свои военни контингенти. 4 държави. Съединените щати, Испания, Холандия или Нидерландия, както вече се казва, и Гърция. Предстои, чакаме британци или англичани, италианци и, забележете, албанци. Албанците ще ни пазят. И вие ми казвате, че членството ни в НАТО или както вие ги наричате, е атлантическите или евроатлантическите структури, е нещо, на което ние трябва да държим. Какво получихме ние на среща, освен разоръжаване? Извинявайте, ще ви говоря като историк. След 1919 година България изживява втората национална катастрофа и по силата на Ньойския договор българската армия е разоръжена. Нивото обаче на българския отбранителен потенциал тогава е по-високо, отколкото сега през 2022 година. Иначе казано, ние, без да сме загубили война и да сме подписвали някакъв капитулиращ за нас договор, не сме подписвали капитулация, аз поне не се сещам, в момента имаме по-малка отбранителна способност, отколкото след втората си национална катастрофа. We'll be right back.